Къде? Като реални действия в горната част на Балик и по-конкретно към квартал Изгрев. Обясних го многократно. Защо? Защото един изпълнител по лот 3 се движи малко по-бързо от другия по лот 2. И в лот 3, отсечките, които са включени там, това се пада най-високата част. Не съм, нали, подчертавам, инженер по ВИК, но след всички разговори е нормално човек да придобие представа. Та, защо не се копае в долните части? Първо. Да. Защото при една, дай си Боже, евентуална авария, и то по-голяма, всичката тази вода се стича надолу, на самотек. И ако тази авария е по-сериозна, шанса за отстраняването ѝ и евентуално така да няма по-лоши последствия, затова се почва от горната част, за да няма прекалено голямо изтичане на вода, за да няма прекалено голямо налягане. Затова се почва и от тази въпросна част, горна, хем да се види как ще върви процеса, хем да няма по-големи осложнения. И се върви надолу по самите трасета, като най-накрая, разбира се, там се монтират кранове допълнителни, нали, вече при новите тръби налягането е съвсем различно, спирателните кранове са различни и има възможност изпълнителя да контролира в по-голяма част процеса. Бяхте обещали една пълна прозрачност на този процес и уведомяване на гражданството. Така е. Може ли да се подготви график, който хората да видят, да знаят долу-горе, то, нали, всичко зависи и от времето, не може съвсем точно да бъде, но поетапно откъде ще знаете, мине? Знаете, че има звено за въпросния воден цикъл от 9 души. Там се с ръководителя, координатора, техническите сътрудници, хора отговарящи за медиите, ВИК инженери и така нататък. График те подготвят, те ще го изнесат, когато са готови. Има си човек, който отговаря точно за тези неща, да уведомява своевременно всички вас, медиите, и оттам нататък, евентуално всички са граждани да бъдат, да чуят всички, тоест. Така че съвсем скоро предполагам, че те ще изнесат тази информация.